Здравейте, вие сте с предаването Въпросите по ТВ1, а аз съм Мирлюба Банатова. На 1 април не е много смешно, но все пак имаме повод да зачетем националния отбор по футбол. Както отбеляза футболния експерт Михаил Мадански, време от БФС да направят нещо нечувано. На въпрос на водещия на БНТ какво има предвид, Мадански поясни. Както си написаха шестица за постижения във футбола, време е да си напишат седмица. Сега нека видим карикатурата на Чавдар Николов, която също е по този повод. Ето и другите теми и гости днес на 1 април. Раковият регистър на България. Френската революция, мръсните руски пари на Балканите и европейското усещане за НАТО. Може ли едно скъпо онколекарство да се води използвано два пъти? Да е платено два пъти и същевременно да е изнесено от страната? Материал на Валя Ахчева показва, че може. От репортажа става ясно, че ДАНС и Агенцията за контрол на лекарствата знаят за злоупотребата с онколекарство от поне 2 години. Разследване за конкретния внос на уж вече използвани лекарства се води и в Нидерландия. У нас електронната система, която трябва да отчита кога и къде един флакон е използван, все още дава грешки. А съществуват и сериозни съмнения, че на част от пациентите изобщо не се извършват вливания, въпреки че по документи пише друго. Ако има съвестни лекари или друг медицински персонал, които искат да ни разкажат за злоупотреби със здравето и доверието на пациентите, ние гарантираме, че можем да запазим самоличността им в анонимност. Преди разговора за проблемите на онкоболните у нас, нека видим отказ от материала на Валя Ахчиева. Какво доказахме в нашето разследване? Една и съща опаковка Кейтруда е приложена на двама пациенти. Веднъж в болница София Мед и втори път в болница Свети Иван Рилски, след като е доставена от доставчик по договор. Отидох в Министерството на здравеопазването, за да търся отговори. Това чували ли сте го? Разбира се, затова говоря за фалшификация на доставките. Не може една опаковка да бъде доставена на две места. Имаме и фалшификация при отпускането. А пациентите? Затова е създадена верификационната система. Затова функционира в цяла Европа, трябва да функционира пълноценно и в България. Защо не сме го открили тогава тук това, още през есента или зимата на 21-а година? Нека мен този въпрос. Ние го открихме тази есен. Изкушението с тези лекарства е голямо, тъй като те са с много висока цена. И невралгичният момент не е само аптеката, а е между аптека и клиника. Тоест, разтварянето да става боравенето с лекарства в аптеката, а в клиниките да не получават вече готови опаковки, които могат след това да бъдат препродадени, ако не бъдат направени на пациента, да получават някакъв разтвор, който на практика нищо не може да се прави с него, освен да се приложи на пациента, защото след няколко часа той вече е негоден. И жестокостта е в две неща. Първото е, което казахте, че в крайна сметка се води на онкоболен, че е направено лекарство, а всъщност явно такова не е направено, защото този медикамент е трябвало да бъде отклонен. С това може да потърсим и обяснение защо при едни и същи схеми на лечение, които прилагаме тук, в Америка, в Франция, в Турция, ако щете, в един момент се оказва, че при нас резултатите от лечението са по-лоши, отколкото в дадени държави. Това е най-големия проблем. Видяхте отказ от материала на Валя Ахчиева, който е посветен на това, дали лекарства, които трябва да бъдат вливани на онкоболни, всъщност се отклоняват и се препродават и плащат по няколко пъти, включително и се изнасят. По друг повод поканих за разговор професор Здравка Валерианова, която е директор на Националния раков регистър.
Но междувременно се появи този материал на Валя Ахчева, в който се повдигат много сериозни въпроси, които засягат лечението на онкоболните. Така че казвам здравейте на професор Валерианова. Здравейте. В контекста на това, че всъщност май не се знае какво лечение получават онкоболните. Сега. Реално лечение. Лечението на онкоболните не включва само медицинската онкология, т.е. химиотерапията. Включва комплекс от прилагани методи, като хирургичен, лъчетерапевтичен и така нататък, в зависимост от състоянието и стадия на заболяването. Така е, но нека по същество да говорим, знаем ли тези скъпи лекарства, които се изписват, дали реално попадат в организма на хората, които имат нужда от тях? Или просто се изписват на хартия, плащат се, както разбирам от този материал, по един-два пъти дори, а пациентите се влошават? Ами вижте, сега много трудно е да се отговори на този въпрос, в смисъл такъв, че за да се направи това, трябва да се направи контрол, разследване и да се установи дали наистина пациентите получават лекарството, което е предназначено за тях, или получават някакъв плацебо ефект, който няма отношение към основното заболяване. Затова ви казвам, че просто да се каже отиват или не отиват, аз не мога да кажа, пък и смятам, че всеки един не може да каже, докато не се направи съответно в лечебното заведение, където се прави проверка, да се констатира, да се проследи, да се види и така нататък. А закона на омертата как ще го прескочим, за да се проследи и да се види? Вижте сега, няма как да прескачаме. Просто си има една последователност, която трябва да се спазва при лечението. Тя на хартия се спазва. И на хартия се спазва, как да ви обясна, дали в действителност се спазва. Дали знаете, защото вие все пак в тази тематика... Не, малко съм далече от тази материя, затова по принцип много ми се иска да се спазва. И наистина желая да се спазва. И не само аз, а всички искаме това. Но дали това се случва, не мога да кажа. Има различни схеми. Различни схеми, които могат, т.е. схеми от изписването до вливането на съответния медикамент. И аз не мога да кажа в целия този път, който е на лекарството до пациента, къде някъде се къса веригата. Какво се случва, че пациента не получава това лекарство, а получава нещо друго, което няма отношение към лечението. Има такива случаи, много често говорим за тях, но според мен, за да се установи точно какво се случва, трябва наистина хора, които знаят какво търсят, как да го намерят и съответно не само това. Те могат да установят или констатират дадено нарушение. Въпросът е какво правим след това. Аз не съм видяла някой, който да е наказан, на някой, на който да са му отнети лекарските права или нещо друго да се е случило. Ако вие знаете, кажете ми. Аз не знам. Аз затова ви питам как се прескача. Не знам. Не как мога се прескача да в омертата, която всъщност... Затова ви казвам, че тук много внимателно трябва да се проследява и да се пипа. И най-важното, което е, когато констатираме наистина нарушение, не зад нас да застават някакви фирми, които са заинтересовани от това да не излезат фактите наяве, да има наказание. И за едните, и за другите. Тоест за тези, които предоставят медикамента, и за тези, които трябва да го приложат на пациента. А каква е, ако трябва да си говорим теоретично, каква е схемата? Защото реално това са много скъпи медикаменти. Бизнеса с медикаменти, особено в този сегмент, който онкологията е, така може би печалбата е по-голяма и от бизнес наркотици. Поправете ме, ако и на всичко така отгоре е легално. Така е. Абсолютно сте права, защото ако проследим колко милиона от парите за здравеопазване отиват за онкология и по-специално за химиотерапия или медицинска онкология, да кажем, защото химиотерапията е по-частно понятие.
Много, много е трудно да се каже. Знаете ли защо? Защото за да се назначи лечението на даден онкоболен, той първо трябва да мине през една голяма комисия, която е от различни специалисти, в зависимост, т.е. така наречения онкокомитет. След като мине това, се преценява дали пациента подлежи или не подлежи на химиотерапия. Дали тази химиотерапия трябва да се приложи преди или след хирургическото лечение, т.е. дали е неоадювантна или адювантна. След това вече се отива на друг онкокомитет, който е специализиран, поне в нашата болница е така, се надявам и на други места, където вече специалисти по химиотерапия преценяват и назначават точно схемата, по която трябва да се проведе лечението. След това се изписват протоколи, вкарва се в системата. Изписват се в определения ден, в определения час, в определеното количество, разтваря се и съответно се прилага на пациента. Къде по тази верига може да се скъса нещо и да не се направи както трябва, аз не мога да ви кажа. Но доколкото чувам от бившия шеф на онкологията, доктор Константинов, той твърди, че опаковките не трябва да попадат при лекарите. Той така смята. По принцип, да. Те трябва да отидат там, където да се разтворят, където да се приготвят и вече готови да отидат до пациента. Но явно сега отиват и при лекарите и лекарите могат да боравят с тия опаковки. Така излиза от неговите думи. Ами не мога да... Нали ви казвам, малко ми е трудно да говоря на тази тема, защото просто не съм вътре в самата схема. Аз малко по-отстрани виждам нещата и мога да кажа дали има или няма нарушение и ако има, какви нарушения се констатират. Но точно как попада и защо в България така се случва, аз не мога да ви кажа. А всъщност много пари отиват за такъв много тип пари. Медикамент. Но знаете ли, проблема не е в лекарствата. Аз не един път съм казвала, когато са ме питали съответно, проблема е в контрола, проблема е в разходването на средствата, проблема е в това главно и основно, че в България липсва информационна система за проследяване на лечението, т.е. на лекарствата, които се прилагат към дадения пациент. Това според мен е основното и се надявам сега с въвеждането и развитието, надграждането на Националната здравно-информационна система, това да бъде решено. Тоест всеки един от нас, независимо дали е онкоболен или с друго заболяване, няма освен, значение. Точно освен така. Диагнозата, да вижда и какво са му изписали, за което казвате платила. Точно така. За това ние се борим да го има раковия регистър. За това това е основното звено, което дава съществената информация, какво е приложено на пациента, какво първо трябва да се приложи, защо не, ако се променя, защо се променя, какви са съпътстващите заболявания, как е състоянието на пациента и така нататък. Кой не иска да има такава прозрачност? Независимо дали става въпрос за медикаменти или за изследвания, или за всичко, за което касата плаща. Кой според вас иска никога, никой да не може да вижда какво се харчи? Не ми се иска да казвам, че някой има... От това няма никой полза. По-скоро е въпрос на интереси. Чи? Интереси на тези, които явно решават важните въпроси в онкологията. Кои сте? След като решават дали регистъра да го има или да го няма, дали да се мести или да не се мести, дали това е съществено или не е съществено, дали е важно или важно, не важно каква дейност извършва и така нататък. Дали ще се финансира, дали трябва хора за него или просто ай така, това не ни интересува. Кои са тези кръгове? Тези, които взимат решение. Дали е в самото министерство, дали е в здравната комисия, дали са някакви органи, компании и така нататък, които са свързани според с онкологията. Кои? Ами специално, ако ме питате за нашия регистър и за неговото съществуване, статут и бъдеще, отговорно е Министерство на здравеопазването. И тъй като това не е проблем, който съществува от вчера и само от едно ръководство на Министерството, аз се боря с този проблем 10
години да убеждавам всеки нов екип на Министерството, що е то раков регистър, за какво служи, трябва ли да се използва, къде трябва да се намира, с какво трябва да се занимава и така нататък. Вие казвате в интервюто по Националното радио, което ми даде повод да разговарям с вас, да не дава Господ някой да е болен от рак, има да се лута. Какво имате предвид? Абсолютно. Защото те хората, които са с онкозаболявания, не съм чувала някой да е казал, че в България се чувства спокоен в пътя на своето лечение. Няма всички как отиват да се в Турция. Чувства. Няма как да се чувства. Ще ви кажа защо. Защото в момента здравеопазването или по-специално онкологията няма някаква централизация. Няма някаква схема и съответно път, по който да върват пациентите, е ясно очертан, с регламенти, с стандарти и така нататък. В момента кой където може, отива да се лекува. А след това, дали трябва да продължи лечението си? Какво трябва да се случи с този онкоболен? А пък да не говорим за тези, които са терминално болните, на какво лечение подлежат, кой да се занимава с тях, това е изключително голям проблем. С тях никой не се занимава, защото с тях не вървят пари. Точно така. С тях не вървят пари и те не са наша грижа. Те са грижа на тези, които са болни. Така не се разсъждава. И така не се мисли. Онкологията е една много тежка и много трудна специалност. Защо ходят хората в Турция и може ли да се каже, че понеже тук само се плащат едни лекарства, но не се вливат на пациенти, най-грубо казано, реално хората, въпреки че биват лекувани по един и същи стандарт, както каза доктор Константинов, всъщност това може да е причината те да ходят в чужбина. Ами аз не смятам, че поне това, което чувам и това, което виждам, не смятам, че главно ходят в Турция на химиотерапия болните. Те по принцип ходят да се извършва някакъв вид лечение, което им е препоръчено и тук в България. Примерно има техника, с която там се разполага, или просто разчитат, че там биха били получили по-добро лечение. Но аз не съм много съгласна, че е така. Ако ние в България си оправим къщичката, ако ние наложим една политика в областта на онкологията, защото за онкологията говорим, нещата биха били съвсем различни. Но виждаме, че не само, че не се подрежда тази къщичка, изкачат все по-уродливи форми на източване на ресурса на тази къщичка, който и вие казахте не е никак малък. Никак. Защото парите това за здравеопазване са милиарди. Десетки, да. Не, за България говоря. Ами вижте сега какво. Защото през последните години всъщност непрекъснато говорим за реформи в здравеопазването, а всъщност реформите в здравеопазването са работа на парче. Тоест, какво имам предвид? Има някакъв проблем в момента, дайте си да го решим. Ама как това ще се отрази на останалото, на цялостното здравеопазване, това няма никакво значение. Въпросът е, че сега, в момента, ние имаме проблем с лекарствата. Ако не е с лекарствата, ще е с апаратурата. Ако не е с апаратурата, ще е с кадрите. Ако не е с кадрите, ще е с специалистите, с които разполагаме. Ако не е това, ще е протоколите, по които се провежда съответното лечение. Ако не е това, ще е диагностиката, където трябва да се направи, примерно, една много сложна геномна геномно изследване на онкопациентите и така нататък. Ако приемем, че съвсем скоро ще има нов кабинет, може би ще има нов министър, какво бихте му казали? Бих казала да се направи, първо да работи с екип от специалисти, а не с унаследени такива, защото много е важно, когато решаваш проблема в някаква област на здравеопазването, на медицината, да работиш с точните хора, които ще ти дадат правилния съвет. То всеки мисли, че работи с точните хора, но всеки кръг си има точни хора. И знаете за едни кръгове хората са едни, за други кръгове хората са други. Вижте сега. Така че въпрос не е точно на мотивация. Така. Аз ще ви кажа. Кой е точният кръг? Порочен кръг и параграф 22, но знаете ли, тук по-скоро ми се иска да засегна един друг въпрос, макар че бих засегнала и нечии интереси, предполагам.
Става въпрос за следното. Познавам хора, които преди да отидат и да работят като министри или заместник министри, с които се разбираме много добре, които много добре виждат проблемите, особено в областта на онкологията, които знаят какво и как трябва да се направи, каква стратегия и визия трябва да има, последователност и приемственост и така нататък. В момента, в който те станат министри, заместник министри или някакви ръководни кадри, те се променят. Те стават различни. А защо е така? Аз не мога да ви кажа. И тук идва въпроса за това, чии интереси са принудените да защитават или пък си променят начина на мислене. Не мога да знам. Нямате отговор на този Нямам въпрос. Нямам отговор на този въпрос, защото просто това е много, много затворен кръг. И това се повтаря не един път и два пъти. Ние го виждаме непрекъснато с... Фармабизнеса може ли да е част от този тип? Определено. Определено. И хората, които имат болници, имайте например, предвид, че скъпите лекарства не идват от някъде другаде. Те идват от фармабизнеса. И естествено той ръководи кои да бъдат, как да бъдат, какви интереси да се защитават. Предполагам, че това има голямо значение. Разговор с продължение, с отворен край. Пожелавам ви успех със следващия министър на здравеопазването. Може Дай Бош. Пък да ви изненада. Продължаваме след малко. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. Франция гори от протести и национална стачка. Какво става там? Какво не виждаме като странични наблюдатели? И ще отстъпи ли Емануел Макрон? Затова ще говорим с Тони Николов, който е философ и журналист. Специализирал е в училището за висши хуманитарни науки в Париж. Бил е главен редактор на РФИ в България и също така истински франкофон, най-подходящия за този разговор. В момента господин Николов е главен редактор на вестник Култура. Списание Култура. Списание Култура. Да. В онлайн вариант, мисля, че го има, но го и в хартиен. Да. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Франция гори, нова френска революция ли наблюдаваме или само така изглежда? Или не изглежда само така и поредната френска революция. Трябва да ви кажа, тъй като представихте ми с биографията ми за моето следване в Париж, първите ми спомени бяха точно тези. Първите опити за пенсионна реформа 95-та година. Ален Жопе тогава, министър-председател, Жак Ширак президент. Два месеца всичко беше блокирано. Аз не знаех къде вървят автобусите в Париж. Нямаше метро, нямаше влакове, училища затвориха, публичния сектор. Хванах пневмония от ходене под дъжда с края на годината. В крайна сметка реформата беше изтеглена. Ширак беше по-умел играч и маневрира. Жопе всъщност плати политическата си кариера. След около година и нещо беше просто сменен като министър. Заради същото. Заради същото. От тогава правиха три опита при различни правителства и винаги пенсионната реформа беше оттеглена. Французите, които са горди със свободата си и сега в многото анкети, които наши френски колеги правят по улицата, казват, няма да работим до 64, това е, хората са уморени. Младите хора, това е най-интересното, които излизат и от така пък първо лице казват, ами няма, това е много, аз ще трябва, примерно, ако съм магистратура, това означава, че тези години не ми се зачитат, аз ще трябва да работя до 66, те какво си мислят? И така или иначе резултатът е този. И от двете страни имаме нетърпимост и непримиримост. Макрон втори мандат, казва, реформата е необходима, тя е ясно, че е необходима, той има своите аргументи. 3 трилиона евро дефицит, това са 3000 милиарда. Той в едно интервю, което даде, единственото, което даде сега, проговори, когато започнаха големите протести, каза следното нещо много важно. Когато влязох в правителството като министър на икономиката и развитието, имаше 17 милиона пенсионери в Франция, при 60 милиона население. Сега са над 20, до 2300 ще станат около 24. Как ще плащаме пенсиите? Нали? Ключов въпрос. От друга страна обаче, какво казва улицата, разминаването между хората, между елита и улицата? Тя казва, това е въведено с конституционна процедура 49-3, т.е. заобиколено е Национално събрание. Вярно е. Властта е арогантна и това е вярно. Ние дори не сме го обсъдили по начина, по който те се надяваха. Така или иначе, наистина това беше наложено по административен път и резултатът е този. И като че ли връщане назад няма. А понеже има много ярки кадри, ще помоля колегите да покажат такива от протестите. Те се ужесточават, те не спихват, те стават все по-масови, стават все по
болезнени, защото така има изблъсъци да. С полицията, има арестувани хора, и палежи, всеки, чупене. Всеки ден има арестувани хора, по стотина души в цялата страна. Има плечкосвания, има чупене. Но това са масови протести. Това са масови протести. Да кажем, че има големи стачни дни. До сега таки имаше 10, сега ще има 11 в началото на април. И тогава всичко е блокирано. Общо взето синдикатите са обединени в една структура, трите основни синдиката. Те блокират достъпа до рафинериите, съответно бензиностанциите нямат, има силен недостиг на гориво. Това се отразява на цялата икономика. Един от шефът на големите синдикати каза, ще отидем до край, ще блокираме икономиката. Нали? Това е тяхната заплаха, това е абсолютна реалност. Към синдикатите обаче вижте колко много неща се допълват. Нали? Появяват се едни радикални групи. Радикалните групи, студентите, нали? За които говорихме. Радикалните групи вляво, те левеят. Нали? Няма да допуснем тази държава, нали? Това не е демократично, нали? Демократ, това е диктатура, казват те, нали? Вече тоталитаризъм. Макрон е изобразяван като Нерон, твърди се, че той е подпалял Франция, иска, нали, да свири на китара, едва ли не, да прави гонения срещу хората, нали? Той е диктатор и така нататък. Сега Макрон не е диктатор, разбира се, можем да кажем ние, виждайки какво се случва, но истината е, че той в първи си мандат няма разговор с хората. И това все повече и повече проличава. И е много трудно да прогнозираме как ще завърши това. В понеделник има един опит на министър-председателката, която е много Елизабет Борн е много делегитимирана в очите на французите. Защо? Да кажем, защото тя всъщност прие мерките на Макрон по този начин. Нали, те заобиколиха, ако поне бяха опитали да го гласуват, но става наясно, че на 1-2 гласа старата десница им е съюзник. Вижте, той дава уроци така общо взето за българската политика и всичко това. Имате една политическа сила, която няма коалиция, но тя подкрепя. Обаче в решаващи мигове, когато почват да им чупат офисите, нали? И когато те виждат резултатите, как изведнъж всичко пада, те също се дръпат. Тогава какво остава? Обаче Франция, тъй като е президентска република и френския президент Дюгол така го измислил, един монарх, той може да управлява с укази. Той може да заобикали конституцията, той може с декрети да прави бюджет, нали? Той може да прокара тази реформа по този начин. Това не е незаконно, но твърде, че е недемократично. Не прави добро впечатление, поне на френските. Ами не прави. На французите и не повтаряме прави това, което беше с жълтите жилетки, но там, понеже нямаше субекти на протеста ясни, нали, това беше стихийна жекерия такава, която, нали, като почнаха да чупят вече насилията, минаха една граница, французите спряха да подкрепят сега. 70% от французите са зад протестите. Синдикатите вчера се похвалиха, че те имат една каса за стачката, което са се карали буквално за ден и половина около 3 милиона евро от индивидуални дарения. Т.е. хората, които стачкуват, блокират транспорт и така нататък, ще получат заплащането си. Което значи, че всъщност пенсионната реформа просто е капката, пукането на балона. Какво седи отдолу? Отдолу стои, пак казвам, глобалното несъгласие между елита и улиците. Между разговора с народа, при жълтите жилетки, ако спомните, се введоха едни термини Франция отгоре, Франция отдолу. Франция на низините или периферна Франция, която започва от околовръстното нататък, нали, на големите градове, ама то там започват проблемите. Нали? И се появиха едни хора, ако си спомните тогава, с едни стари коли, които казаха, че 200 евро не им стигат за дизел, за да отидат до града да работят. Тия 200 евро на месец не им се връзват бюджет и те трябва да не си дояждат, а работят на две места. Ама това ми се струва един ненаучен урок. И една първо потенциална бомба с закъснител насякъде в Европа, не само в Франция. В момента това, което, нали, ние говорим за Франция, в Великобритания знаете, че започнаха същите събития. Другата седмица са много големи стачки. Те също искат, там става въпрос обаче за увеличаване на заплатите, синдикатите отново се активизират. В Германия има същите процеси. Знаете, един от моите учители във Франция, Пьер Розан Валон, голям френски политически философ, казваше, че има един много голям проблем във френското общество. То е, че политиците много често са прави в цялото, но не виждат детайла. Малкото. Докато хората обикновено виждат детайла, т.е. собствените си доходи, собствените проблеми, не виждат пък и не искат да видят цялото. Не има работа. Но затова демокрацията предполага намиране на език между едното и другото. Тези, но ако които дълго управляват време не си се чувствал чут и видян, да. И ако има кой да ти така разчопли раната, така да кажем, а такива се намират винаги. Има, да, но вижте, във Франция има и тази политическа култура. Всеки 5 години французите излизат на улицата, нали, с искане за нещо.
Това е една традиция така на социалното напрежение. От Дегол е било така, между другото. Много малко са политическите режими или министър-председатели, които са пощадени от този цикъл. Това го има също. Но има и друга теория, че когато ме питате доколко показателно това въобще за тенденциите в Европа, въобще за тенденциите в политиката, много показателно е, защото пак френски политолози смятаха, че Италия е страната на от кутюр на политическата конфекция, да наречем така. Там се появяват модните политически тенденции и след това отиват другаде. Защото ако си замислите и се върнете назад, в Италия се появява фашизма, така се появи авторитаризъм, след това се появяват големите леви движения, нали, най-голямата комунистическа партия, италианската, дълги години, след което се появява християн-демокрацията, която управлява не знам си колко години, нали, почти 50 с някакви прекъсвания. Там се появяват червените бригади, терористите, нали, и левите движения, след което там се появи телевизионния популизъм на Берлускони, първия, нали, от големите, който спечели. След това настъпи пълен разпад на политическата система, изчезнаха всички традиционни партии и вече не беше ясно за кого се гласува на едни избори, за някакви нови формации, частични парчета от някакви стари движения. И след това, нали, се очакваше, ето сега дойде Мелони, нали, връщането на началото, нали, на някакви отзвуци от авторитаризма на 20-те. И след това какво дойде сега, нали, някакъв хаос. Нали? Но Франция също почва да дава тази тенденция. Има едно несъгласие между хората, на хората с политиците, които ги управляват. Те, политиците, вероятно, но към тях трябва да принесем това, не казват, не намират език с тези хора. И в тази ситуация тя е доста сложна, защото не расте от друга страна Марин Ле Пен в сондажите, но Макрон рязко пада. И ако се върнем към последните избори, както мнозина французи казваха, те не избраха Макрон, а избраха да не бъде Ле Пен, нали? Това е разликата. Да, ма има и други, има Меланшон, има други... Да, да, имаше, но и той минава в другата така. По-скоро избраха някаква... Това е много интересно, нали? Това статукво, но не с някакъв възторг, нали? В никакъв случай. И сега затова ситуацията е толкова сложна. Резултатите са катастрофални, те се виждат от една страна в политически план. Т.е. пълен спад на правителството, неясно мнозинство, той вече може би няма мнозинство в Националното събрание. Но ако той има френски президент, както казах, има тези права от Петата република, той може утре да разпусне парламента. Само че социологията... Ще го разпуснат него. Социологията сочи, че след това той няма да има абсолютно никакво мнозинство. И ще се върнем към хипотезата на Ширак Жопе 95-та, която ви разказвах, когато имахме класическото съжителство и друг министър-председател с него. Двама души говорят за външна политика, за вътрешна политика на два езика. И вие често не знаете кой как, защото пък президента с определени може да налага вето, с укази може да управлява и... И ситуацията е много сложна, това политическо съжителство. Последен въпрос. Прочетох статистика, че 10% от населението на Франция са емигранти. И това в контекста на това, че се готви законодателство, подобно на това в Великобритания, за бързото връщане на емигранти, които не е ясно как са попаднали. Това 10% във Франция обаче не е малко никак. Не е малко, да. Не е малко. Не е малко, но вижте, и тези закони няколко пъти са правили, даже за 3-4 опита се сещам, и винаги са стигали до никъде, защото те много трудно се прилагат, тъй като обикновено става дума, има и други френски закони, когато детето е тръгнало на училище, то има право да продължи, майката и бащата, то детето не може без майката и бащата, или единият от семейството е с редовни документи, пък другия не е, пък следващия отишъл и така нататък. Много е сложно. Аз мисля, че да, Еммануел Макрон опитва в няколко посоки. Това е един закон, който по принцип се харесва на част от французите. В момента той днес и утре се занимава с сушата и водата във Франция, води журналисти, показва някакъв план за водата, налива на едни огромни пари. Не, че това не е огромен климатичен проблем. Той се опитва, може би, през този законопроект да балансира Точно така, да смени социалния дневен ред, обаче това ще е много трудно, защото тази реформа тя се запекла и трябва по някакъв начин да се намери решение. А тя се запекла, защото реално няма кой да работи. И това се отнася отново за цяла Европа, която е застаряваща. И от друга страна все пак трябва да продължи този социален диалог. В понеделник синдикатите казаха, че не знаят дали ще отидат на тази среща, която Елизабет Борн ги беше поканила, защото според тях тя не е представена. Те искат контакт с Макрон. От друга страна синдикатите го съветват за решение в стил Нетаняху. Пауза 6 месеца. Това искат. Но той там има протести. То пауза, ама то след това избива. Но пък, вижте, аз се замислям, така политиците обикновено разсъждават по друг начин. Те с по-кратък хоризонт. 6 месеца гнева стихва. Или някоя друга война ще се появи. И съответно, като стихне
по-трудно се мобилизират хората да излязат. Нали? Примерно при жилетките го видяхме, едни опити за спиране, по-трудно се възобновява в тези мащаби, защото в тези мащаби блокирането на френската икономика в следващите месеци ще видим какви са икономическите резултати от всичко това. А те са сериозни и за Франция, и за Европа. Много ви благодаря за този интересен разговор. Вероятно ще го продължим, когато ще можем да сложим малко по-ярко българския контекст. Понеже сме в ден за размисъл, не можем да си го позволим. Но предполагам, че нашите зрители си правят някои препратки. Те се налагат. Да. Благодаря ви много. Благодаря. Продължаваме след секунди. Защото без въпроси няма отговори. Незаконните финансови потоци в световен мащаб се оценяват на 1,5 трилиона долара. На Балканите мръсните пари заемат 6% от брутния вътрешен продукт. Това сочи изследване на Центъра за изследване на демокрацията от последния месец. Какъв е модела за икономическо въздействие, който Русия практикува в Европа от десетилетия? Затова ще говорим с старшия анализатор от Центъра за изследване на демокрацията Ваня Петрова. Здравейте! Здравейте! Здравейте и на вашите зрители! Интересен детайл, който искам да кажа на зрителите, е, че сте завършили висшето си образование в Китай. Да, така. Аз съм китайски възпитаник. Завършила съм докторантура в Китай на китайски. Каква ви беше темата? Международни финанси, по-точно shadow banking и shadow banking специално в Китай. Сериозна работа. Сериозна работа. През погледа ви на човек, който знае китайски, следи процесите, как ви изглежда другаруването между Китай и Русия в днешния контекст? В днешния турбулентен свят. Ами всъщност, поне според мен, повечето хора винаги са си мислили, че Китай и Русия са си така приятелчета, но това приятелство е доста... То е само на първи пас. Реално погледнато Китай винаги, може би не звучи съвсем политкоректно, няма да го кажа, нужда. Но Китай обикновено използва в някакъв момент, нали, случая, използва Русия като прокси срещу Америка. И това приятелство не е ясно до кога точно ще бъде това, което Запада си мисли. Иначе като китайски възпитаник смятам, че всъщност Запада е доста ненаясно с Китай. И проблемът дори не е точно в неразбирането на езика. Проблемът е просто в съвсем различния менталитет, съвсем различното мислене, съвсем различния начин на водене на политика и дипломация. И не знам докъде ще я докараме. В смисъл, до кога Запада ще спи или ще ходи така като сумнамбул, не знам, но... Което може би от гледна точка на Китай се разчита като високомерие и като арогантност. Това незнание, това неразбиране на подхода и въобще на... Или не? Не мисля, по-скоро не. Ще оставим Китай малко настрани, ще да, се дадем на... Да, и всъщност другарят Ши Цзиньпин, защото за съжаление насякъде слушам постоянно някого прекращават на Си Цзиньпин, всъщност е Ши Цзиньпин. Този фонетичен урок трябва да го вземем да, всички. Да, и като гледам въпросната снимка, понеже сме 1 април, нали, деня на шегата, и мисля, че е много хубав момент да ви кажа, че мечопух е забранен в Китай. Не знам, защо? Не знам дали знаете или не. Ами защото мечопух много прилича, или по-скоро не знам кой на кого прилича. Си Цзиньпин прилича на мечопух. Че... Някой му е казал така и той се обидил. Да. Така че мечопух е персона на онграта в Китай. Не може да видите мечопух. Много е смешно. Ма вие много бързо реагирате. Няма ли прилика, честно? Да не казваме голяма дума, че ще как ще реагират. Да сме по-политкоректни, нали така? В този смисъл, така през Китай да отидем към Русия, защото вашето проучване, публикувано съвсем скоро, е свързано с нелегалните потоци на руски пари, които тресат Балканите. И така то е. Не отскоро. Така е, така е. Всъщност не само руски капитали, по-натам ще ви обясня какво точно сме изследвали, как точно сме стигнали до тези заключения, до тези цифри.
Точно така. Значи всъщност това, което показвате е, още след разпада на Съветския съюз, някъде около 1 трилион щатски долара, нелегален руски капитал, се е влял в Европа. И дори като погледнем януари 2022 година, някъде около 300 милиарда нелегален руски капитал, което е, между другото, една трета повече, отколкото след анексацията на Крим от 2014 година. Тоест Русия забогатява след анексацията? Една трета увеличение има. И всъщност това, което реално като официални данни имаме, то не е действителният размер на нелегалните парични потоци от Русия, защото може би над 50% от тези нелегални парични потоци минават през офшорни дестинации, обикновено през Кипър, през Британските Вирджински острови, дори Ирландия, Нидерландия и така нататък. Така че всъщност проблемът е много-много по-сериозен, отколкото го представяме. Но, пак казвам, не трябва да се фиксираме пък само единствено върху руски нелегални потоци. Ние разглеждаме нашия отбор от Центъра за изследване на демокрацията, сме се опитали да оценим нелегалните парични потоци по най-различни методи между 2000-та и 2020-та година за целите Западни Балкани, или по-скоро, може би по-добре да кажа, цяла Източна Европа, като това включваме Западните Балкани, 6-те държави от Западните Балкани, Албания, Босна и Херцеговина, Косово, Черна гора, Северна Македония, Сърбия, не знам, някакво пропуснах, и България и Хърватска. Какви пари се въртят и чии? Какви пари се въртят и чии? Които вие наричате по вашите критерии мръсни потоци. Да, може би тук е добре да погледнем малко по-макро върху. Айде микро да погледнем. Добре, по моя въпрос. Само какви пари и чии? Да изясня какво разбираме под нелегални парични потоци, все пак горе-долу. Защото, за съжаление, това е проблем световен, глобален проблем, не само при нас. За съжаление, в Югоизточна Европа и специално Западните Балкани, той е дори още по-голям, мащаба е още по-голям. Но изобщо като в цял свят можем да кажем, че проблемът е недостатъчно изучен, няма Нека достатъчно по същество статистика. Да минем, защото нямаме много време. Чи и какви пари се въртят в нашата Европа? Чи и какви пари се въртят? Както казахте, това са мръсни пари. Мръсни пари какво означава? Това са незаконно изкарани, придобити, прехвърлени или трансферирани или незаконно използвани пари. Ако вече като говорим за нелегални парични потоци, те прекосяват и граници. Както казваме, руски нелегален капитал в голяма степен, но не само. Има и китайски незаконен капитал последно, особено покрай нови инфраструктурни проекти през последните години, специално Западните Балкани, но се наблюдава през последните години има също така и саудитски, дубайски, катарски нелегални потоци. Така че не можем само да се фиксираме върху руски. Не се фиксираме в никакъв случай, никого не искаме да обидим. Иначе, като цяло, разглеждаме нелегални парични потоци като цяло и също така като изходящи и входящи парични. Какво се купуват с тези пари в нашата част от света? Какво се купува? Значи, ако говорим за какво се купува, може би тогава трябва да споменем за прането на пари, което е един от каналите за движение на тези нелегални парични потоци. Аз първоначално това исках да спомена, че някакси хората нямат много добро разбиране, като се каже нелегални парични потоци и всички казват пране на пари или нещо, корупция. Нали? Не е съвсем ясно за какво става. А то какво е? Всъщност, като говорим за нелегални парични потоци, трябва да гледаме какво са компонентите, т.е. какво са източниците, откъде произхождат тези парични потоци. Например, откъде? То, най-общо казано, нелегалните парични потоци произхождат от три основни източника. Кои са три основни компоненти? Номер едно, това са престъпления, свързани с корупция или просто корупционни капитали.
Номер две, това е организирана, от организирана престъпност. И номер три, можем да кажем, от данъчни престъпления. Като говоря за данъчни престъпления, имам по-скоро предвид укриване на данъци, а не... укриване на данъци. Като корупцията, като основен компонент, за съжаление, корупцията е основен източник, но също така тя е и движещ фактор на нелегалните парични потоци и се получава един такъв много, нали, много порочен кръг. Трудно е да се оцени какъв размер нелегални парични потоци идват от корупция. Един от методите е да се с разни извадки гледа се, нали, каква част примерно от фирми докладват, че са плащали подкупи, когато примерно правят бизнес с държавата или така нататък. Корупцията основно, можем да кажем, че минава през договори за обществени поръчки. Това е основния компонент, като спрямо често така цитирани изследвания на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, някъде около 60% от чуждестранно платени подкупи минават, точно се осигуряват точно през такива договори за обществени поръчки и средно някъде между 20-30% от стойността на тези договори всъщност се изпарява, нали, се загубва точно заради тази корупция. Второто, а после връщат ли се тези пари под формата на покупка на медии, да, покупка, да, на, да, участие в някакви енергийни проекти? Абсолютно. Кажете после как изведнъж през някакви фирми, които са частни консорциуми, които още нямат нищо общо едно с друго, и си купуват какво? Това, което казвате, е абсолютно така. Кое? Обяснете го вие като експерт. Точно това, което казвате, е така. Голяма част, нали, наблюдава се, че голяма част от, примерно, капитал изтича от региона, но всъщност той след това в голяма степен се и връща под формата на преки чуждестранни инвестиции. Това си е самата истина. Другия, нали, основен канал, през който, нали, капитал излиза и евентуално след това се връща, е точно организираната престъпност, която още от давним-давно, нали, е доста обширна в региона. Но когато говорим за преките чуждестранни инвестиции, защото това е важно, в какъв тип сектори се инвестират преимуществено този тип капитали, зад които все пак седи освен икономически и политически интерес? Специално в нашия регион. В нашия регион. Ами, вие както споменавате, медиите, това също е една част. В най-различни бизнеси, дори, нали, някаква част от парите, примерно, се изпират в някакви съвсем такива тривиални малки, дори съвсем тривиални малки бизнеси, като казина, нали, онлайн хазарт, да речем, е един от много така удобните начини също да се трансферират пари, да се изнасят също в чужбина и да се връщат обратно. Но и някакви съвсем такива тривиални, нали, за пране на пари, казвам. Голяма част от потоците просто могат да бъдат изпрани и смесени и да влязат в съвсем законовата светла икономика. Като, например, частни паркинзи, частни бензиностанции, нали, дори ресторанчета, туризма. Строителния сектор е доста, така, доста вързан. Понеже казвате, хотелиерство, че Русия използва незаконен капитал, за да подкопае балканските демокрации. Това е ваша статия с Руслан Стефанов, също от Центъра за изследване на демокрацията. Накратко, да, може ли да кажете каква част от този капитал и в какви сектори се използва, така че да клати региона? Ами, най-така, първото, което, нали, човек, въпреки че не знам колко е точно в деня на размисъл, нали, да говорим подобни неща, но да, това е всъщност, тези нелегални парични потоци са основният инструмент или основното оръжие на подобни автокрации, за да придобият всичко от технологии и ноу-хау до това да наклонят политическите и икономическите везни в държавите, от които се интересуват. Тоест, естествено, някаква част, нали, от този от
от тези нелегални капитали влизат и в финансиране на политически кампании, в финансиране на медии. И един от, между другото, от основните проблеми е, че законовата рамка за финансиране на политически партии в региона не е особено, не е особено адекватна, не е особено стабилна. И всъщност тези парични потоци, които минават през политически кампании и въобще политически партии, те един вид вършат двойна услуга. Нали? От една страна парите се изпират, от друга страна ти наклоняваш, нали, един вид диктуваш реда на политическия живот в въпросните страни. Сега, за да не казвам нищо за България, нали, защото не е добре, но примерно имаше едно така сравнително скорошно проучване на Organized Crime and Corruption Reporting Project, което те, нали, бяха открили точно такива потоци, които един така близък авер на Виктор Орбан, който, нали, налива през негова медийна група, налива някъде около 3,2 милиона евро в медийната си група в Северна Македония. И сега дръжте се да не паднете. Става въпрос за продажба на магнитчета и реклама на Зехтин. И, нали, след това се наблюдава какво става с изборите и с капиталите за финансиране на политически партии. Ще продължим този разговор като минат и изборите, защото спирам го точно да. Тук. Ще бъде много интересно след това да дадем някои примери за България. Много ви благодаря. Ами, всъщност, надявам се пак да ме поканите да ви кажа какво трябва да се направи, защото ние даваме много ясни, точни, конкретни препоръки и има неща, които наистина могат да се направят. Като има нов парламент и когато има правителство, супер. Като има кой да ви слуша от тези, които взимат решения. Дай Боже. Така че да, Боже, за сега за просто е така на хората да им дадем една картина, как супер. Тя перачницата си върви. Да са спокойни нашите зрители, че всичко е наред. Благодаря ви много. Продължаваме след секунди на тема НАТО. Защото без въпроси няма отговори. Турският парламент одобри късно в четвъртък законопроект, позволяващ на Финландия да се присъедини към НАТО, съобщи Reuters. Това е последната стъпка, необходима на скандинавската държава за формалното членство, след като в понеделник унгарския парламент гласува ратификацията на Финландия. Очаква се страната да бъде официално обявена за 31-я член на Алианса по време на срещата на върха на НАТО през юли в Вилнюс. За сега Швеция, която подаде молба за членство заедно с Финландия през миналата година, остава извън Алианса, тъй като Турция и Унгария отложиха нейното приемане. На този фон изследване, поръчано от Алианса, показа, че близо 50% от българите не искат да защитят съюзник от НАТО, ако бъде нападнат. Над 10% не искат НАТО да ги защити, ако България бъде нападната. Проучването от ноември 2022 година сред 30-те страни, членки на Алианса плюс Швеция и Финландия. Отговарят ли политическите намерения, свързани с НАТО, с обществените нагласи? За това ще говорим с международния редактор на вестник Дневник Петър Карабоев. Здравейте, господин Карабоев. Здравейте, Мирлина. Задавам ви този въпрос и ви поканих вас за този разговор, тъй като вие бяхте написали статията по проучването за всички държави в Алианса и бяхте извадили тези акценти, на които и аз се спрях в самото начало. Кое за вас е най-ярко в контекста на България? Това, че толкова голям процент българи не биха помогнали на съсед реално, ако бъде нападнат? Първо да кажа, понеже говорихте за одобрението за Финландия, специално този въпрос, бихте ли помогнали да се защити съюзник? Финландците, ето сега е пред мен резултата, 75% казват да. В България 51% категорично да, казват да. И това е добрата новина, че биха защитили съюзник от НАТО. Лошото е, че България е в една група с държави, които са доста по-малки, Северна Македония, Черна гора
или Естония, в която все пак по една четвърт от населението са руснаци или руски говорящи хора. И това всъщност е проблема. Но казвам, добрата новина е, че все пак над половината българи са готови да защитят. Лошата новина е, че приблизително толкова не искат, колебаят се, казват не знам и така нататък. Това е лошата новина. Но има още една добра новина и тя е, че ако бъде организиран референдум за членство на България в НАТО, с въпрос искате ли да останем член на НАТО или да подадем молба за напускане, уведомяване за напускане, 55% от българите казват категорично да. Обаче това е днес. Това е от същото проучване, да, в ноември месец, като имаме предвид, че все пак той е зададен, как да кажа, малко доста концептуално, не е много конкретен. Нямате кампания, никой не е започнал някакъв разговор да се съмнява за членство на България в НАТО и разговора, който водихте преди малко, в такава ситуация биха се изсипали доста руски пари в България, за да се борят с тази теза. Но общо взето това е една добра новина и няколко тревожни предупреждения. Войната в Украйна вдигна одобрението за НАТО или напротив превърна хората в по-скептични по отношение на разширяване, като имам предвид държавите, които вече са членки, не тези, които искат да влязат в НАТО? Зависи кого питате. Със сигурност речените фронтови държави, говорим за трите балтийски, Полша, Словакия, Унгария, Румъния, граничещи с Украйна. Да, там изведнъж много рязко се вдигна доверието в НАТО, вдигна се желанието за увеличаване на разходите за отбрана и готовността да бъдат защитени съюзници, както и готовността да бъдат поканени съюзници да защитят тези държави. България остава без разбиране, че сме фронтова държава, а ние сме такава. Черно море, цялото Черноморско крайбрежие на практика поставя Русия толкова близко до нас, колкото не е до, как да кажа, до тези държави от Централна Европа. Тоест проблема е, че в определена група държави има много остро разбиране за това, че ако Украйна падне в ръцете на Путин, те са следващите. А България обаче граница сред тях ли е? Не, България не е сред тях. И, виждате ли в... Тъй като, да, очевидно в събота не може да споменаваме партии, но нека да кажем, че приноса на президента Радев не е особено полезен в тази посока. Неутралитета, който се изговаря в този контекст, отразява ли се на данните за България? Последен въпрос. Няма никакъв неутралитет. България е член, подписала е договори. В кавички го казвам. Идеята за неутралитета, дали я виждате като вече изразена в числа скептични? По-скоро не. По-скоро не. Трябва да ви кажа, че може да се изнадете, но в Гърция, да кажем, има доста по-големи скептици към НАТО, при положение, че това е държава, която благодарение на НАТО е защитена от някаква потенциална заплаха от Турция. НАТО винаги ще се намеси да реши споровете в Средиземно море. Там има повече скептици. България не е в най-трагичното положение, но проблема е, че в България не се води истинския разговор за НАТО, за ангажиментите ни и за това какво трябва да правим. Трябва да ви кажа и с това приключвам. Напълно отсъства от предизборната кампания разговора за състоянието на българската отбрана и въоръжаването. И, както казват някои хора, от доста години сме в стратегически дрейф. Разговора започва за националната отбрана от вътрешните заплахи. Корупция, фалшиви новини, дезинформация. Това е разговора, място, от което трябва да започне. Ще видим какъв ще е резултата от изборите и кой какъв разговор е започнал. Благодаря ви много за този разговор. А ние с вас ще се видим в първото ни предаване след изборите, което ще бъде във вторник. Тогава се надявам с актуални гости да анализираме резултата от утрешния вод. Нека не забравяме, че имаме свободата да отидем до урните, което не винаги е било така. Така че нека да ценим правата си, като ги упражняваме. Довиждане!